Здравейте, здравейте! Често се сблъсквам с хора, които нямат смелостта да се откажат от нещо, за да пристъпят към нещо ново. Дали било то работа, смяна на квартира, връзка и така нататък. Масово хората с такива проблеми имат и други, поради които логичният им ум създава все повече и повече причини, казвайки им как това нещо няма да се случи или пък, че е прекалено страшно. Масово човекът, който не слуша себе си, а вместо това ума си, се сблъсква с много разновидни проблеми. Нека да дадем един пример. Не си харесвам работата, но ме е страх да напусна. Боли ме тялото. Вечерите си ги прекарвам на чаша вино, пушейки една цигара, за да си почина от деня. Нека започнем отзад напред. Ако в наши дни трябваше да приемат алкохола, щяха да го ограничат до половин чаша. И сега бехте си казали, половин чаша на вечер не е толкова зле. Всъщност става въпрос за половин чаша вино на година. Точно толкова вреден е алкохолът. Тук сме само на алкохола, а ако изборя всички други факти, ще осъзнаете колко силни са телата ни всъщност. Преди да продължа напред, желая да кажа, че дори да си най-благият човек вътрешно, живееш ли по неправилен начин и в неблагоприятна обстановка за теб, за твоя тип енергетика, да изпълняваш това, за което си се родил, е напълно нормално всичко това да е част от реалността ти. Даваме бърз пример. Често човек си мисли, че работата му е изключително тежка. Всъщност, дори работата му не е толкова тежка, просто нервната му система и тялото му все повече и повече се опитват да го откажат от нея, правейки го непосилно за него. Естествено, че когато си в пълен дисбаланс и нервната система постоянно е в критични стойности, няма как нещата да ти се виждат лесни. Човек, който е създаден за да извършва умствени дейности, няма как да носи керамиди всекидневно. Това би било много пагубно за него в дълъг период от време. Нека сега разгледаме, когато тялото заговори, защо се появяват болести и проблеми. Често когато не вървим по пътя си, телата започват да се предават лека по лека, с цел смирение. Чрез смирението ние можем да открием истинския си път, съответно и истинското си присъствие в живота, както на самите нас, така и на останалите. Спомняте ли си моментите, в които сте били тежко болни на легло и сте си представили какво щяхте да правите в момента, ако бяхте здрави? Или какво ще направите, ако оздравеете? Точно поради тази причина, телата ни лека по лека започват да ни изоставят по един или друг начин. При всеки човек първият симптом е различен. При едни са емоциите, при други чувствата, при трети тялото, докато при четвърти съзнанието им спира да мисли трезво. Вследствие това се прехвърля на нашата физическа реалност. Именно физическата ни реалност създава проблеми. Отделно тялото ни лека по лека започва да създава и то, който се стига от малки до големи проблеми. С течение на времето от болки в ставите или чисто емоционален дисбаланс, това би могло да се превърне в тежки и сериозни болести. Всичко във вашия живот има смисъл от до. Всеки един от нас е тук с различна енергетика. Да вземем предвид един човек, който се подува. Това е доста често срещано при хората, които са създадени за доста експлозивни видове тренировки. Няма да влизам в подробности, но нека бъдем честни. Проблемите дори не спират до тук. Често с тези проблеми се наслояват много такива и вървят в пакет. Нека сега изборим целия пакет човек. Работи работа, която не харесва, за да се старае да изкара пари. Нали няма нищо лошо в това. Често се ядосва, защото не е в баланс в себе си. Като това няма значение дали го показва или не, то седи в него непрекъснато. Има проблеми на работа, независимо дали си го признава или не. Това е доста повърхностен поглед, няма как да вляза в детайли, защото при всеки човек детайлите са различни. И честно казано, за да разберете главната идея, са незначителни. Сега този човек примерно се прибира вечер и пита някой дали може да направи нещо вместо него. Защото той е бил на работа. Изморен е, тялото му го предава и тази задача му изглежда непосилна. Съответно, ако някой му откаже, започва да се ядосва. Какво се случва всъщност? Егоизмът се проявява в него, изваждайки все повече и повече емоции и мисли, в които той е прав, а другите не са. Ядосването над другите хора не води до никъде. Другите хора са част от нас, независимо какви са те. Това го прави всеки, който не желая да погледне в себе си. Защото когато погледнем в себе си, какво се случва? Виждаме проблемите в нас. Съответно, трябва да намерим причина да ги разрешим. И нещо, което голяма част от хората не харесват, е да поемат отговорност за тях, за действията си. Главният проблем, поради който се случва това нещо е, че хората цял живот вземат решения на база умствения си капацитет.
Колкото и да си умен, в крайна сметка си само човек. Има доста милионери, които не могат да завържат връзката на обувката като хората, но са милионери, нали? Съответно, дори в живота има примери, които показват как решенията не трябва да се вземат с логическия ум. Дали са ни сърце, а повечето хора не го използват за абсолютно нищо в наши дни. Често сте били в ситуации, от които не сте знаели как да се измъкнете, но някак си решение се е намерило. Тогава мозъкът ли ви помогна? Не мисля така. Естествено, минавайки през ситуацията с течение на времето, може да си намерите логическо обяснение. Това е напълно нормално. Защото сте създали опитността вътре в себе си. В крайна сметка, това далеч не означава, че е единственият вариант или най-добрият такъв. Та, когато човек се научава да следва себе си, разбира, че мозъкът му служи само за обработването на информация и нищо повече. Говорейки за всичко останало до момента, хората, барабар с това, носят целия си товар на живота. Не, сериозно? Как може да пазят неща от преди 2, 3, 5, 10 години, че и повече? Та това изцежда енергията ти непрекъснато. Ще се върнеш назад във времето и ще го промениш или какво? В крайна сметка, каквото и да си направил, си го направил тогава, защото за теб това е било най-доброто решение и до тук. Другото няма значение. Взел си логическото обяснение доколкото може от това нещо. Така или иначе, ти разсъждаваш за това от сегашната гледна точка, което само по себе си те прави различен човек от тогава. Живеем в момента, не тогава. Това е както хората се прибират вкъщи и започват да си споделят какви неща са им се случили през деня. Ама чакай, то беше през деня, не в момента. Съответно ти, примерно охраняйки се, мислиш за всички работи, които си сътворил. Честно казано, това е доста кофти начин на живот. Ние не сме създадени да живеем така. Защо ли? Защото ако следваш себе си вместо логическия разум, не е нужно да знаеш какво е било, какво следва или какво ще бъде. Ако желаете да проверите с логическия си разум, всичко това, което съм казал, просто започнете да четете биографии на много успешни личности и ще видите как всеки един от тях е стигнал до дестинацията, която е изминал в момента по коренно различен и често нелогичен начин. Интересно е как човек може да се доверява на разум, който всеки ден му създава все повече и повече илюзии, но не може да се довери на себе си, на духа си, на Господ. Ако умът ви е толкова креативен, ще да измисля малко по-различни концепции, нали? Не всеки да мисли по един и същи начин и да има едни и същи проблеми при различни обстоятелства. От вас зависи дали ще решите да направите промяната, не от мен. Виждам често в обкръжението си хора, които се будат в много различни начинания. В крайна сметка аз съм никой за да им помогна. Аз съм просто една част от тях. За да помогна на някого, той първо трябва да поиска. И в крайна сметка да направи нужното. Не да чака на готово или да си измисля нови оправдания, заради които няма да успее. Нивото на съзнание на планетата ни се покачва всеки изминал ден. А вие какво чакате? Когато човек намери пътя в себе си, той може да бъде вдъхновяван непрекъснато от любовта в него. Съответно и от заобикалящата го такава. Когато имате мръсна аура, естествено, че привличате негативизъм, буклук, докато ако имате чиста аура, ще привличате благоприятни възможности за вас. Но тук отново идва истинското вас. Не илюзорният ум. Както казахме, умът е прекрасно средство за преработване на информация и наблюдаването й, но в крайна сметка слънцето се крие малко по-надълбоко във вас. С един приятел наскоро си говорихме как благодарение на логиката управляват целия ви живот. Точно защото знаят къде са слабите ви страни. Слаби страни има само и единствено, когато се доверяваме изцяло на логиката, докато игнорираме духа в нас. Как става това по-точно? Рутерът, чрез който си ползвате интернета, има функция, чрез която могат да гледат всичко случващо се, правейки 3D карта в реално време. Така могат да виждат всичко, което правите. Отделно могат да ви подслушват чрез портовете на рутера. Камерата на телефона ви наглежда постоянно, анализирайки вашето емоционално състояние и така препоръчвайки ви нещо, което ще ви привлече вниманието. Като това важи за целия алгоритъм. Също така, този мой приятел сподели, че брат му е направил вътрешен сървър със собствена защитна стена, която филтрира изходящия трафик. Казал е, че на месец около 2 гигабайта privacy дата спира от това да изтече, като добавя, че в текстов формат 2-3 хиляди думи са само няколко мегабайта.
Сега си представете как AI директно анализира цялата тази информация, след което им казва как могат фирмите да са им по-печеливши и отделно да управляват човечеството. Понеже все пак те ни управляват чрез логиката. Следователно си имат високо ниво психолози и психиатри, които работят с анализираната информация и им я представят по най-правилния начин за тях. Представете си, имат си абонамент, за който всички фирми се абонират, за да имат достъп до тази информация и готово. Това е информация, която се знае от години. Представете си колко по-напреднали са всъщност и колко други неща има, които не мога да споделя. Ако сте готови да поемете отговорност, да изчистите енергетиката си и да се свържете отново с себе си, може да погледнете линковете долу в описанието, чрез които ще може да се свържете с мен.